Еужениу. Прекали малко с техниката Педро Еужениу, но все пак си открадна обратно топката Мартин Райнов. 2 на 0 Мартин Камбуров. Ето го и първия гол с екипа на Бероя за Мартин Камбуров и точно това, което и от феновете. Камбуров, сигналът е даден. Камбуров, гол. 2 на 1 за Бероя. 86-та минута, Бероя прави огромна крачка към това. Това е отсъждането. Петър Витанов игра с ръка Караченаков. Още едно подаване на Караченаков. 1 на 0. Мартин Камбуров открива резултата. Минута е 61-а, а Бероя бележи. Ето че в момента в който... Сега Камбуров шанс за Бероя е 1 на 0. Този път прошка няма. Мартин Камбуров открива резултата на стадион Бероя в Стара Загора. Втори пореден двубой, в който Камбуров се разписва. Корнер за Бероя. Ето го центрирането. Суда изчиства. Цонев, Иван Иванов. Възможност за Камбуров. 1 на 0. Ето че Бероя все пак стига до така жадувания, така важния гол. Мартин Камбуров е човекът, който е в обятите на своите съотборници. Липсва може би човекът, който да създава положенията. Типичният плеймейкър, удар на Камбуров, който изравнява резултата с 11-я си гол в мрежата на Ботев Пловдив в своята кариера. 195 за Мартин Камбуров. Точно в момента, в който казвах, че... Борис Галчев е водещия реализатор на септември със своите 6 гола. Призна, че се учи от Христо Янев как да изпълнява преки свободни удари. Сега Мартин Камбуров, шанс за него за четвърти гол. Внимание! 4 на 0 за Бероя. Мартин Камбуров в този момент изравнява Наско Сираков. 196 гола за Мартин Камбуров в първа. Александър Томаш и Педро Еужениу. 4 между другото минути добавени към края на тази среща. Шанс сега за Бероя. Мартин Камбуров 4 на 1. Ето че Мартин Камбуров и днес не пропуска да се разпише във вратата на Черно море. Гол номер 16 за Камбуров. За Симеон Райков, а докато гледахме това, което се случи. Да, няма защо да хаби сили. Мартин Камбуров сега. Подаване към Милен Желев. Отново Мартин Камбуров и това ще бъде номер гол. Гол номер 200 за Мартин Камбуров в първа лига. Достигна е тази кота. Ето го и знакът, който показва Мартин Камбуров. 3 на 0 за Бероя. Гол номер 200 за Мартин Камбуров. Исторически момент за Мартин Камбуров. Посрещнат с овация този гол номер 200. Ето и специалната фанелка. 200 гола за Мартин. Дистанцията от голината или малко повече. Удар на Мартин Камбуров и гол! Дали пък топката не премина преди да бъде пратена от друг играч на Бероя в мрежата. Като че ли стана много красив гол на Мартин. Зачува се Камбуров. 2 на 1 за Бероя. Отново Бероя повежда в резултата. Мартин Камбуров не сбърка срещу Иван Чворович и показва своята фланелка пред привържениците на Ботев. Камбуров. Сега Камбуров се освободи, удари 1 на 0. Мартин Камбуров открива резултата в тази 43-та минута. Страхотно попадение на... Шанс сега за Серджо Негруц. Той подава към Камбуров. 1 на 1. Е, резултатът е изравнен много бързо в 67-та минута. Минчев. Мартин Камбуров. 1 на 0 за Бероя. Ето това е големия голмайстор. Мартин Камбуров, който днес записва своя матч номер 350 в елита на българския футбол. Успява да се разпише. Но Верея определено има върху какво да работи. Камбуров изпълнява. О, 2 на 0. Страхотно. Много добро изпълнение на Мартин. Комбинира с Меска в дясно. Добро първо докосване на Меска. Продължава да, на Вандерсон Виана. Простете, продължава той да държи топката. След това я оставя за Бандаловски. Той центрира, а Мартин Камбуров се разписва. Камбуров, който изчисти спокойно. Именно той сега веднага пуска напред, където е Рубен Бригидо. 3-2. Ето това е нещо интересно, нещо хубаво от Бероя. Добра контратака. Рубен Бригидо с паса към Камбуров. Камбуров стреля. 1 на 0 за Бероя.
Образцова, контратака на Зарайна. Елена Осболт изправи се и застана близо до Бригидо. Цонев, Камбуров, ще видим ли изстрел. Камбуров към Бригидо, възможност за Берое. Центриране на португалец, удар с глава, Камбуров няма засада, Берое повежда. Берое нанаси удар в заключителните минути. София. Гаджев. Хубав опит на Гаджев за Камбуров. Удар на Камбуров и спасяване, но топката е в мрежата на Василев. Един на един Мартин Камбуров с своя 209-ти гол в първа лига. Минчев. Остро центрира на Минчев и гол! 2-1 Мартин Камбуров повежда Берое към победата. Пак Иван Минчев. Сега е факт. Минчев центрира. Изпълнение с глава. 1-1. И кой друг, ако не той? Мартин Камбуров успява да се разпише в 35-та минута. И отново Берое губи топката в близо до наказателното си поле. Борислав Цонев за Камбуров! 2-0! 41-ва минута. Берое повежда с 2. Все още Мартин Камбуров няма гол от Дуспа през този сезон. Камбуров се засилва. Ето че вече е първи гол за Мартин Камбуров през този сезон. Бригидо. Шанс сега за Берое. Спасяване на Кайзер. Бригидо. Какво ще направи? Възможност за Берое. Мартин Камбуров бележи. 24-та минута на тази среща, изключително важен момент в двубоя. Камбуров срещу Костов, сигнал на Георги Кабаков. Засила се Мартин Камбуров, удари 1-0 за Берое. 24-та минута. Желев. Мариани загуби. Камбуров чудесно се пребори. След това изглеждащо подаване към него. Камбуров няма засада. Камбуров, ето го и първия гол на Камбуров срещу Левски с екипа на Берое. Поне за мен без абсолютно никакво съмнение най-добрият футболист на терена до тук в матча. Още веднъж желанието, мотивацията на Камбуров, неговия, подчертавам още веднъж, футболен интелект помогнаха за